Как можеш да заключиш тялото си заради болка? Обикновено това се случва още в детството, когато едно дете твърде дълго е живяло в страх, напрежение, критика или в усещането, че не е безопасно да чувства, то започва несъзнателно да се затваря, защото болката е била прекалено голяма. И тогава тялото започва да прави нещо много странно. То започва да спира усещанията. Човек постепенно губи връзка със себе си. Става му трудно да се отпусне, да почувства близост, да се наслаждава, да се радва истински и да усеща тялото си живо. Понякога дори прегръдките се усещат неприятно. Докосването става трудно, близостта напряга и човек не разбира защо. Но когато дълго време сме се забранявали да чувстваме болката, ние започваме да заглушаваме и всичко останало, защото не можем да изключим само едната част на сърцето си. Не можем да кажем ще спра болката и в същото време да останем напълно отворени за радостта. Когато тялото се затвори за страданието, то започва да се затваря и за щастието, и за лекотата, и за удоволствието от живота, и за любовта и усещането, че сме истински живи. И затова много хора днес не са просто изморени. Те са изключени от собствените си усещания. Но добрата новина е, че тялото може отново да се събуди. Малко по малко, с нежност и в безопасност. Може да започнете съзнателно да усещате тялото си, скъпи. Докосвайте лицето си, ръцете си, краката, но не механично, а с отношение. Усетете топлината на кожата си. Усетете допира. Усещайте дъха си, дишайте по-дълбоко и по-съзнателно. Защото изцелението не започва само с осъзнаване, а с това човек отново да почувства, че е жив. И винаги помнете, вие сте ценни.